Добро утро с новините по света у нас в 7 сутринта. Опасно време в цялата страна. Обявен е жълт код, а в Южна и Югоизточна България кодът е оранжев. Сняг вали в областите Видин, Монтана и Плевен. На места се очаква валежите от дъжд да достигнат до 50 литра на квадратен метър. Пътищата са трудно проходими, съобщават от Агенция пътна инфраструктура. Проходът Петрохан е затворен заради снегонавявания и паднали дървета. Времено ограничено и движението по пътя Горно Камарци и Витиня поради множество паднали дървета. Пътят за Рилския манастир ще остане затворен поне до спиране на валежите заради голямото срутище там. Продължават геоложките огледи, за да се прецени как да се укрепи районът, така че да няма опасност за пътуващите. За сега пътят ще може да се използва само от духовенството и служителите на Рилския манастир. Предстои довършване на строително-монтажните работи, които са предвидени в проекта за укрепване на участъка. Бурята Феломена, която бушува в Испания, отслабва. Стихията стана причина за обилен снеговалеж, който страната не помни от десетилетия. И в следващите дни в района ще остане необичайно студено. Активно се работи по разчистването на пътищата. Все още има проблеми и с въздушния транспорт. В най-засегнатите райони с хеликоптери вече се доставят хранителни продукти, стоки от първа необходимост и ваксини срещу COVID-19. Жертвите на лошото време до момента са 4. А в Япония най-малко 8 души загинаха, над 270 са ранени след обилни снеговалежи в района на Японско море. В повечето случаи причина за фаталния изход е свличане на голямо количество сняг от покриви и дървета. В разчистването се включват и военните. Стои 5 са новите случаи на коронавирус у нас, съгласно данните на един информационен портал, актуализирани в полунощ. 6% са положителните проби от направени 1629 теста. 695 са излекували, а 29 души не са успели да преборят болестта. 380 се намират в интензивни отделения. В болница са 4205 души, а вакцинираните са 13473 души. Повече от 90 милиона и 200 хиляди са заразените по света. Сега обаче продължаваме с още една новина отвъд океана. Демократите са готови с вариантите за отстраняване на президента Доналд Тръмп. Камерата на представителите започва обсъждане на резолюция, която приканва вице-президентът Майк Пенс да задейства 25-та поправка, която ще позволи да се отстрани Тръмп от власт. Причината – безпрецедентното нахлуване на негови привърженици в сградата на Капитолия миналата седмица. Това се казва в писмо до конгресмените от лидера на демократите в долната камера Нанси Пелоси. В него се посочва, че вице-президентът ще има 24 часа, за да отговори на искането на демократите. След това ще бъде задействана процедурата по импичмент на Доналд Тръмп, като обвинението срещу него ще бъде за подбуждане към въстание. Дори и резолюцията да бъде одобрена от долната камера, контролирана от демократите, тя няма да бъде внасена в Сената в първите 100 дни от управлението на Джо Байден. Целта е да се осигури спокойна работа на неговата администрация. У нас днес започва данъчната кампания за доходите на физически лица, получени през 2020 година. Вече са достъпни и електронните услуги на НАП, които бяха спрени заради годишното приключване на агенцията. За първи път декларирането на корпоративните данъци става от 1 март до 30 юни, а не от началото на годината. Декларирането и плащането на данъците за доходите, получени през миналата година, може да се извършва по електронен път, чрез персонален идентификационен код или електронен подпис или на хартия. От 1 март ще можем да видим предварително попълнената си данъчна декларация чрез персоналния си код, а само през месец март да използваме 5% отстъпка от данъка за довнасяне.